Ще си платите ли тока? Ще се борим ли всеки ден? EVN вън! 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 Повече от 20 града в нашата мила родина днес се вдигнаха. Ние Пловдив сме солидарни с тях, солидарни сме с Варна, солидарни сме с София, солидарни сме с Силистра, солидарни сме с Враца, солидарни сме с Видин, солидарни сме с Русе, солидарни сме с всеки един наш съгражданин, който днес е по улиците и вика и казва: национализация! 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 Миналата седмица